капитан на Марица Плодио, която печели поредната си купа състава на Марица и мина напред честито емоцията от това отново да си поверител в турнира за купата на България. Сравнявай го с първият ти бе и част от отбора на Марица, когато спечели първата купа на България. Още по-вълнуващо. Това казах и в предишното интервю, че пеперудите ги имах тогава, сега ги имам още повече. Зная какво е да спечелиш трофей, затова ми е още по-слаби. Не бе никак лесно, макар че поглеждайки 3 на 0, ще се каже Марица, много лесно ги печели тези победи, особено пък тази година се става и по-различен, с много малки, млади момичета, те са и малки, разбира се, по-различно, за да кажем от това, което направихте миналата година. В никакъв случай победата не беше лесна. Имахме много тактически указания, успяхме да ги справим и за всяка една спечелена точка ние давахме максимум от себе си. Резултата не показва това, което ние оставихме в този матч. Говорим се за Шампионска лига, вършите се от Истанбул, съвсем различно ниво там се играе, разбира се, с може би най-силния отбор в света, колко трудно бе това предключване отново на родна земя. Не беше трудно. Треньорският щаб се умя да ни накара ние да предключим много бързо и то се видя. Голяма част от момичетата са съвсем млади. Това ли е начинът да се изгради шампионски менталитет, такива подобни победи? Да.